Здравейте, приятели! От малки свързваме книгите по някакъв начин с съня. Четат ни приказки за лека нощ. И днес аз ще ви разкажа за една книга за съня, но по-различна. Не е приказка, не е история. Става дума за Фабрика за сън. Знаете, че рядко чета и говоря за книги от този тип. Книги на ръчници, макар че тази книга е доста повече. Тя е много полезна информация и много практически насоки. В нея се говори за съня, както стана ясно. Аз съм от хората, които винаги са казвали, че нямат проблем с съня. Заспивам буквално докато легна, но примерно съм имала периоди, в които заспивам навсякъде по всяко време. И това го смятам за нещо положително, нали? Нямам проблем с съня. Не се въртя вечер в леглото, спя си по 8 часа. Никога не съм намирала, че имам проблем с съня. Да, обаче съм имала много периоди, в които се будя изморена. Рядко измествам алармата, когато звънне, да звънне след 5, 10, 15 минути, но го правя. След COVID започнах понякога да работя от леглото. В смисъл, събуждам се, ставам сутрин, понякога започвам работа непосредствено след като се събудя. И всички тези фактори малко или много повлияха на съня. Естествено, стресът беше най-големия фактор, който повлия. Макар че аз продължавам да си спя много добре. Редовно правя следобедна драмка по половин час след обед. Рядко спя под 8 часа, аз не се чувствам добре, ако спя под 8 часа, но въпреки това усещах, че трябва да подобря нещо. И причината, поради която толкова много ми допадна книгата на Гери, тя между другото е много положителен човек. Аз дори когато и гледам видеята, които споделя, се зареждам. И точно заради това ви говоря и за тази книга днес. Това, което ми хареса, е, че много точно се казва кое откъде идва, с конкретни истории от нейните клиенти. Нали, всички знаем, че не е хубаво да пием кафе непосредствено преди да легнем, че някои храни влияят на съня, че стреса влияе на съня. Нали? Тези неща ги знаем теоретично, но в книгата се обяснява по-практически как влияе това нещо. Във Фабрика за сън се говори за това как храната ни влияе, как има различни хронотипове и че не е задължително да спиш 8 часа. Нали, това е някакъв мит. Че алкохола може да ни отпуска преди да легнем, но в дългосрочен план не е толкова добре. Че хъркането може да е симптом за сънна апнея, което също едва ли много хора са се замисляли върху това. Всички си мислим, че има някакви други причини, макар че никой не говори за тях. И в книгата можете да разберете много неща, които ги правим ежедневно, не се замисляме върху тях. И хубавото е, че в края им тя дава някои практически насоки, които могат да помогнат не само на съня, а като цяло според мен за справянето с стреса. Нека се съгласим, че абсолютно всички имаме проблем с стреса в наши дни. Така че препоръчвам ви Фабрика за сън. Ще оставя в описание линк, откъде можете да си поръчате книгата. И ако някога сте смятали, че имате проблеми с съня или смятате, че нямате проблеми, но все пак се будите уморени, както бях аз, ви препоръчвам да й обърнете внимание. Със сигурност ще научите много неща. Аз лично за себе си открих, че съня е много важен за останалата част от денонощието. Че пренебрегването му или прекалено много време да му отдаваме никога не води до ползотворен резултат. Така че обърнете й внимание. Благодаря ви за това, че бяхте с мен днес и до нови срещи!